Здравейте, аз съм Магдалена Митева и съм поканена тук, защото не знам защо всъщност изобщо, защото би трябвало да съм креативна, успяла, млада личност, млада относително, успяла относително, но както и да е. Добро утро! Аз просто направих един сайт и така. Темата ми, която трябва да развия някакси, е как се прави от нищо нещо. И това е един, за мен е малко особено, защото за мен няма нищо. И как така, от нищо нещо, просто всяко нещо е нещо. Де факто бих перефразирала, че сега ще говоря за това как се прави от нещо нещо. Аз правя най-различни неща, от нещо нещо правя. Това са моите крака, чук моя, и цигарата е монтаж, аз не пуша. Не казвайте на нашите, че не пуша. Ах, че пуша, да. Добре, как се прави от нищо нещо или от нещо нещо? Ми прави се с любов. Това е. С тези въпросни ангели така станах известна като ангело правячка и така нататък. Ето, тези ангели. А всъщност да, единствената реклама, която направих, е да кача тези ангели на къщата си и изведнъж почнах хората да се обръщат към мен. Да им правя ангели глупости. Така, ами да, това са въпросните ангели, които къде ли не виснаха. Това са от чували за буклук, пак от нещо нещо да направиш. Разни най-различни неща. Просто от всяко нещо може да се направи нещо. Това всичко е чували за буклук, които с тези ръчички чука. Също така става. Това са само от кабели направени картинки. Да. Това пък ми хрумна от всички висящи кабели, които разбрах, че вече няма да висат, защото цяла София е украсена с тези кабели всъщност. И аз нали съм късогледа и си виждам картинки навсякъде. Всъщност това... С две думи, едно към едно крада с моето късогледство от всичко, което виждам навсякъде. Но просто аз го виждам по този начин. Всички чакат на една опашка, има дърво от кабели, което е крушата, да уберат крушите и да си ги занесат вкъщи. Но понеже това ми е стълбището в моята къща, така, къщата на Лумаги, на Лудата Маги. И това е от Тел за прозорци, това е така наречения квартал Рендута. Да, това е също от мрежа за прозорци, просто разбридам, избухвам и се получава това. Ето по дърветата, разни рабица. Аха, това е така наречената колекция от обици, която е само от... Виждате от какви неща. Това... Да, защото ме не виждам, не. Това е от хартия, остатъци, ангели и така. Добре, какво да ви кажа, как се прави от нищо нещо? Наистина се прави с много любов, много труд. Това е представление с светещи сърца. Казваше се Туп-туп. Преди 10 години го направих и понеже се занимавам с театър, всъщност това се занимавам. Това е от друго представление, което е 1,67. Се казва, защото толкова съм висока, което се вплитат разни неща. И пак е от нищо нещо. Това е едно друго представление, което е само един пъзел, който се разпада. То всъщност беше по Евангелието за Йоанна. Апокалипсис, нали, ако не знаете. Това е едно друго представление, само от стари часовници, което в Словения правих. Ластици и конструкция и ултравиолетова светлина и много трудолюбиви кукловоди в черно, които раздвижват всичко. Това е на простия принцип шрайб проектори, мънички и изрещици, също е представление,
което няма как да видите, ако освен ако отидете в Унгария. Така, това са лампи от пластмаса и разтопена и влакна, дървесни, кълчища и сухи цветя. Разтапяш, правяш, разтапяш, чудесна съм. А, скулптура само от сламки. Много готино стои. Тента само от шапки, разбира се. Цветя втвърдени по един специален начин. Стари прозорци напълнени с разни работи. Какво го описвам? Също си ти виждате какво е. Така, това е с пера в една топка и така нататък. Как се прави от нищо нещо? Ми не знам как се прави от нищо нещо. Просто почваш да правиш някакви неща. И наистина смятам, че човек трябва да прави непрекъснато. Изобщо да не мисли дали е правено или не е правено, или какво е. Просто се хващаш и правиш. Изобщо не ти пука. Това е много е просто. Аз не мога да говоря много. Аз смятам, че информацията и гледането на кой какво е правил не е полезно. А просто трябва да се вгледаш в себе си и да хванеш чука, изобщо да не ти пука дали правиш нещо готино или не. Ами просто да се вгледаш наистина в себе си.